Здравейте, приятели! Днес ще играем в мобиле. Съжалявам, че по-рано нямаш клип, просто не можах да смогна с ангажиментите. Като някои клипове не ставаха, не го направим тук мачове в Attack Mode. Почти сме 300 000 фенове. Падаме с 7 на 2, няма да можем да победим със сигурност, но 5 гола не са много за нас. Така че тяхният отбор е много добър. Ех. Гол Модесте 4 на 7. Намалява аванса Модесте. Стават колко гол, колко. 3, мисля, че. Гол! Още два гола изравняваме. Давай. Само още два гола. Трябва да ги вкараме. Поздравление, Марсиал. Няма да спа. О, не. Това беше всичко за нас. Ми това. Поне още един да вкараме и това. Съжалявам, но това е 8 на 5. Няма какво да съжаляваме. Също Барса. Ето го нашия състав, ето го тяхния. Не е по-добър от нас. Значи е с един оверал по-силен. Ба. О, каква грешка. Куайн. Центрира на Клайн. Прекалено много слабо да има до себе. Града. Какво стана? Модесто, гол. Е,
Quase assada, velho. Pô, pra tudo. Tô nem quieto, tô moe gratinho no pé. Bubá, gol! Lembrar tempo, bubá. Невероятно. Поздравления. Бат новый. Куба, корнер. Марсиал. Marcial, novo do Brest, esposa, tipo, Eugênia. Cato Cegá. Antônio Marcial, te tira esse de pé da minuta na mata. Eu tô vai ver casa, tio Marcial, novo do Brest, esposa. Trina Coco, Trina Pets, né, Padre? A minha esposa mandou pro Eugênia da Cátia. Eu não estou do World Class, é não. Não. Não estou. Next dose. Ето го неговия отбор, доста добър. И с два оверала по-добър от мен. По-добър от моя. Просто даваме токата на французки. На французинът, но той я изгуби. Марсиал. Марсиал! Спасяване. Ето ваш шанс за Модесте. Право в ръцете на вратарчето им. Модесте. Интересното е към Марсиал, това ще бъде 1 на 0, не. Не, за съжаление. Буба. Буба. Буба! Нов корнер. Топката е към Марсиал. Миналото чист положение на Марсиал вкара гол. Но и сега да е така. Не. Процес на вратаря. Преминали този и 1 на 0. Не! Не стига, бе. Трябва да направя. Човек. Това не е възможно. Оп. Цяло. Е, стига. Ядосвам се вече. Не пробва да покажем какво е способен. Не. Давай, Марсиал. Те пръщитаме. Поне един гол. Поне един гол, но и един няма да има. Много съм ядосан от играта на момчетата. Еми. Това е.
Não é que se esperamos para estes 12. Estou ouvindo. O pôr uma doce swap. Se é soberá, se não posso ir muito bem. Não sei porque se ela não toma um cheque. Marcial, gol, é de Nanuga. Marcial, o que criou era o Tata Bernat. Centrei neste time na Bernat. Da. Do CV. Do CV. Pogba! Gol! Que cabe na verdade tem gol na pau, Pogba! Tô com uma na verdade tem enchendo na praia, nem uma vida pro Vierbom. Pogba é uma jogo do Barça Força que não udara. E tu vá por causa do negócio da quase para todos e udar. Velho culepen. Marcial, se não toca em passe, que é um pouco baixo. Quain. Corner. Piatoso e Pato Marcial. Do Sevi. Santos Restauratária do Sevi. Mudar e gol. Tri. Restauratária minuta do Sevi. Treinando. Pogba. O Duque. É. Гол! Опа, бас невероятен снаряд. Втори гол за него в мача. Погледнете. Какъв невероятен изстрел. Просто бе превъзходен. Марсиал, гол! 5 на 0. Тези направо ги спукахме. Край. 5 на 0. Имам да играем с тези. И поставя много дълъг. Нека направим Daily Warm. Трябва да оцелим гради. Никога тук не съм пропущал градата. С моя приятел почти винаги целим гради. Когато играем за гради целия. Той също си има канал. НДНВ Емир се казва. Нека отворим дейлито. Знаем какво ще се падне. Утре един пропак безплатен. И добре хора, това ще бъде от този клип. Повече клипове може би няма да има. Пък ако имам свободно време ще направя още един. Добре, това ще бъде от този клип. Чао от мен и до утре.